Какво реши БСП? Ще подобрите ли искането? Да, проведохме си съвместното заседание на изпълнителното бюро и групата. Включваме се във вота на недоверие като съвносители. Имаме бележки по отношение на мотивите, които смятаме, че не са пълни. Днес до обяд ще доработим. Даваме и нашите подписи и след обяд внасяме вота на недоверие за политика и енергетика. Мисля, че има достатъчно аргументи за това. С действията си управляващото мнозинство наистина слага кръст на българската енергетика. Най-малкото, което можем да поискаме, е вота на недоверие и носене на политическа отговорност за това, което се случва. Какви други мотиви предлагате? Ами ще ги допълним, ще ви кажем. Например, ще добавим цялостната картина в енергетика. Не само конкретния повод и конкретния случай с въглишните централи. Ще добавим и решението за дарението на двата ядрени реактора, решението по отношение на концесията и последствията за петрол и цените на петрол и така нататък. Тоест ще ни дадем една по-голяма и обща картина за сектор енергетика, а не конкретно само за случая, който познавате от няколко дни, за въглишните централи. Математиката обаче не е на страната на опозицията в пленарната зала. Но аргументите са на наша страна. И вярвам, че по-голяма част от българското общество разбира какво се случва. Ние ще изложим тези аргументи. Нека хората да чуят и да преценяват. Тоест, това е акт, с който вие знаете, че няма да свалите правителството, каквато е идеята на вота на недоверие. Акт просто за послание към обществото в условията на предизборна кампания. Да не забравяме, че сме в този месец. Ами не съм сигурна. Ако критиките от страна на ГЕРБ са искрени, да подкрепят вота. Те постоянно критикуват решенията на ППДБ, но само лицемерно и за пред хората. Ако наистина искат развитието на страната да върви по-добре, да подкрепят вота. Вчерашния ден господин Пеевски от ДПС и днес Бойко Борисов от ГЕРБ заяви, че може да си изкари пълен мандат кабинета, ако се върши работата. Тоест, това прави ли оптимист? Важна е втората част от изречението. Ако си върши работата. Не виждам да я вършат. Кажете какви резултати има. Видях господин Борисов какво е изтъкнал. Съдебната реформа вървяла добре. Какви са резултатите от съдебната реформа? Висшия съдебен съвет си е същия. Смяна на главния прокурор и никакъв резултат от това. Инспектората на ВСС си е същия. Не чувам да има обвинителни актове или осъдителни присъди за корупция по високите етажи на властта. Това ли има реформа? Съдебната реформа им беше просто способ да овладяват съдебната система. В КПКОНПИ нещо да се е променило. Та това им е голямата хвалба. Шенген. Да имаме напредък. Не сме чули за това. Еврозона. Отложи се. Това им бяха големите приоритети. По нито един от тях няма движение. За нас е важна и вътрешната политика, разбира се. Състоянието на икономиката, социалната политика, обедняването, състоянието на бюджета. Самите те дават тревожни сигнали за приходната част от бюджета. Не случайно го отложиха за след изборите, за да не лъсне истината, че ще режат много, ще вдигат данъци, ще режат социални придобивки. И какъв има резултат? Ако си вършиш работа добре, не си вършите работа добре, оставка и да си ходи. Госпожо Нинова, появи се информация, че кандидати за общински съветници участват в протестите и блокадите. В тази връзка правят ли се опити да се политизира тази тема? Да, видях тази информация. Няма хора от БСП там, има от левицата. Но, принципно, въпросът за протестите и решенията и резултатите е политически въпрос. Винаги съм се изненадвала, като си казва, да не се политизира въпроса. Той се решава тук зад мен в залата. Тук сме политици, тук сме политически партии. Народното събрание е висшия орган в системата. Значи ние решаваме проблема, ама да не се политизира. Всичко зависи от политиците и хората ни критикуват, че не взимаме мерки, а като вземем мерки, не политизирайте. Това е абсолютно сблъсък на две тези. Всички тези въпроси са политически. Ако не отидем на протестите и не ги подкрепим, ми вие не сте опозиция. Ако отидем, ми вие политизирате. Сега защо си шапка, що си без шапка? Ние сме сериозна партия и последователна. От години водим битката за работни места, за спасяване на енергетика, за референдум за Белене и си продължаваме по този начин. Когато ни им изнасяте, казват ми не политизирайте. Не, не. Това е висша политика. Да решиш проблемите на национална сигурност и енергийна сигурност правилно и да гарантираш на хората работа е политика. В своите... Допълнителен коментар, ако може...